просто ще започна. Ще започна да разказвам историята си. Ще спра да се измъчвам с мисли. Просто ще ги изрека на глас. Ще изрека думи, които един ден може да се върнат и да ме преследват мен, човека, който ги е изрекал, който е бил способен да ги каже. Дъхът ми спира за миг, но дълбоко поемам това усещане. Има хлад в неизвестността. Усещане, че съм разкъсване. Разкъсвана между това какво означава да проговоря, да наруша правилата и може би да изгубя себе си, или пък да открия нова посока вътре в себе си. В това лице, лицето, което виждам в огледалото. Може би просто ще започна. Ще започна да разказвам историята си. И може би тези мисли няма да ме измъчват чак толкова. Все пак остава трудно, по-късно или в някакъв момент. Но аз започвам да разказвам историята си. Да спра да се измъчвам, да наруша мълчанието, защото волята е тук. Странно нещо за осмисляне. И гледам в огледалото и виждам себе си, лицето си. И започвам да разказвам историята си. Аз съм